Здравейте, приятели! От днес започвам една тема, която на мен лично много ми допада, а това е темата за щастието. Темата за щастието ми е любима, защото всъщност, за да постигнем това щастие, ние трябва да се потрудим доста. И всъщност аз се труда всеки ден и всеки час, за да постигна своето щастие, като говоря комплексно за щастието, като имам в предвид, че се грижа за себе си, за партньора, за семейството ми, за работата ми и за много други хора. И така аз изпитвам щастие за това. Щастието за мен е едно комплексно понятие и като такова то трябва да има определен смисъл за всеки от вас, да влагате определен смисъл в тази дума щастие. Затова мога да ви попитам какво е за вас щастието. Какво влагате в тази дума щастие? Какво означава за вас? Как го постигате това щастие? Щастие значи да се съедините с другия човек, да постигнете нещо друго с другия човек. Щастие е когато сме в група и изпитваме удоволствие от това да общуваме. Щастие е когато сме с семейството си. Щастие е когато сме в общността. Много има форми на щастие, затова за всеки предполагам, че и е индивидуално. Предполагам, че за вас е различно от моето щастие. Но факт е, че всеки може да го намери, като полага усилия. Всеки може да извърви своя път, само единствено ако върви със своите обувки в своя път, мине през своите пътища, докато тези пътища за всички са различни. Затова щастието го постигаме по различен начин. Но факт е, че всички се стремим към него. Затова си започвам тази тема. Така, не можем да бъдем щастливи без да обичаме. Затова трябва да отворим сърцето си, защото всъщност сърцето ни е затворено. Ние прекалено много мислим с рационалния си ум, знаем прекалено много за външния свят, но не знаем за вътрешния. Затова, когато започнем да узнаваме повече за нашия вътрешен свят, т.е. когато отворим сърцето си, ние всъщност тогава ще станем щастливи. Тогава ще започнем да излъчваме една мекота, едно сияние, една нежност, тогава ще привличаме хората като магнити около нас. Всички така ще искат да гравитират около нас, защото нашето сърце ще е меко, нежно и отворено. Но това се постига доста трудно, защото всъщност хората се мразим, отхвърляме, имаме травми, които ги използваме тези травми, за да се чувстваме нещастни. Не искаме да работим, но всъщност щастието е работа и отговорност на всеки от нас да мине по своя път, със своите обувки, да си го извърви както той си реши. Но тъй като не е лесно, е хубаво да търсиме и помощ на терапевти, на психолози, защото обикновено имаме неотработени неща и не може да ги решим сами. Тук е моментът да вметна, че аз съм психолог, семейен констелатор в тези метафоричните карти, семейните констелации, когнитивно-поведенческата терапия, емоционалната интелигентност, коуч и всичко това мога да ви бъда полезна. Също така може да ме намерите на телефон 089 44 700 740 cc73.bbb.bg ми е имейла. И така да продължа нататък. За да сме щастливи, първо трябва да сме щастливи със себе си. На първо място трябва да започнем да обръщаме внимание на нашите чувства, на нашите емоции, на нашия вътрешен свят. Той е един безкрайен, колкото е безкрайна Вселената и любовта. Затова, когато обръщаме внимание на нашия вътрешен свят, ние ще можем да го изразим и във външния свят. Защото знаем повече за външния свят, знаем повече за войната в Украйна и в Близки изток, но ние всъщност не знаем толкова много за нас. Затова е хубаво да се обърнем навътре към себе си с въпросчета. Тук мога да вметна, че аз мога да съм полезна с тези въпросите, които ще задавам на индивидуалните ни консултации, за да може да себе разкриете и да себе познаете себе си. Защото само един човек, който се е себе познал, може да бъде щастлив и да има връзка с друг партньор. Но първо трябва да опознаем себе си, да си дадем нужното на себе си, да се здобием с енергия и тази енергия, която излучваме, да даваме на партньора ни, на семейството ни и на всички, които имат нужда от нас. Затова ние трябва да станем една единица. Щастлив човек и да обичаме себе си. Може да звучи банално, но ако ние всъщност не се грижим и по подходящ начин за себе си, ние няма да бъдем щастливи, ние няма да бъдем пълноценни и да даваме и на партньор. Затова започваме от себе си. Пак ми пишете, пак ми се обадете на телефоните за контакти. Аз съм човекът, който може да ви бъде от полза в познанството на себе си, защото съм все пак психолог, който познава себе си и знам начините и методите да ги опознаем. Добрите
отношения всъщност искат и работа. Щастието също така иска дълбока и лична отговорност. Не можем да не минеме през страните и да помиришем след това розите. Това винаги иска един период на опознаване, на препятствия и тогава хората заживяват щастливо. И тогава, както е в приказките, хората минават през препятствия, заживяват щастливо. Но минаваме през етапи. Всичко това е етапи на познание на себе си, на човека до нас и на даване на внимание и на любов и на всичко, от което има нужда този човек. Сега ще спра до тук и ще ви пожелая хубава вечер. Очаквам вашите обаждания, записвания в имейла и на телефона ми и в сайта ми. Хубава вечер, приятели! Ваша Станислава Стойнова.